Здравейте! Получихме няколко въпроса за това как от менюто на Mars 690 да можем да сменим скейлинг фактора. Или това го сменяме, когато монетника не отчита правилно. Някои хора се оплакват, примерно, че пускат 1 лев или 1 евро, там в зависимост от това каква е валутата на монетника, той отчита повече или по-малко. За да оправим този проблем, трябва да сменим настройката за скейлинг фактор. Задържаме на жълтия бутон, отиваме на Prices, на дисплея пише Prices в момента. С буква B отиваме на Setup, с буква A потвърждаваме. В момента този монетник е на протокола MDB, затова влизаме на MDB config с буква A и с буква B намираме ето го Coin Scaling Factor. Трябва да бъде на 5, за да отчита правилно. Ако монетника работи на протокола EXE, отиваме на Executive Config, потвърждаваме с буква A и пак намираме Coin Scaling Factor. Ето. Трябва да бъде на 5. 5 това означава най-малката монета, която приема монетника. И след като сме готови с настройката, натискаме жълтото, за да се рестартира монетника.